Здравейте, мили хора, днес ще правим шеф нещо предизвикателство, както забелязахте от заглавието, което няма нищо общо със шеф нещо предизвикателство. Не още. А това е Ангел, който е Facebook звезда. Това е най-важната личност в Козлодуй. Не, вярно. Штракай. Къде ти телефон? В джоба ми! Мисва Дио! Значи със сигурност мисля, че това е най-известното предизвикателство и всички вие знаете как се прави, но все пак да обясня. Той си само слушалки и пускам си музика и му говори раз неща, той трябва да познае какви са те. Чуваш ли ме бе? Не! Четката за зъби падна в канала. Четката ти за глава е златна. А така. Четката за зъби падна в канала. Четката ти за коса. Четката ми за зъби. Топна във водата. Съд нещо такова, но. Четката ми за зъби падна в канала. Четката ти за зъби. Да. Падна в реката. Падна в канала. Падна в канала? Да, точно така. Вчера. Бяхме. С много яки хора в лайфчат. С колата в Оклю. Бяхме с много яки хора в лайфчата. Бяхме колата на Слави. Бяхме с много яки хора в лайфчата. Бяхме! Бяхме! С много! Бяхме с много яки хора в лайфчата. Да! ТКО! Великденското зайче умря. Мъци запя и боя на бря. Великденското зайче умря. Искам така на кръста клипа просто. Искаш да учиш в Япония, защото там е хубаво. Кучко, люто, чушка, не знам нещо, има ли нещо? Не. Искаш да учиш в Япония, защото е много хубаво там. Ама ти изобщо не говориш, смисъл, аз не чувам нищо. Това е целта. Искаш. Искаш. Да учиш. В Япония. В конвоя? Япония. Кова? Япония. Япония? Искаш да учиш. Костенурките не ядат дюнери. Баба ти не чува, затова е глуха. Почти. Но, костенурките... костенурките не ядат дюнери. Остров е пълен с отрова. Отиваш някъде. Костенурките. Орджум е тук. Орджум го няма. Костенурките не ядат дюнери. Хората не ме чуват, защото са глухи. Не, ти не ги чуваш, тоци. Хората са мъртви или пък ще умрат. Това е вярно, но не е това, което ти казвам. Ти ще умреш, аз ще умра. Ама защо за смърт? Ходя. Костенурките нинджа. Чакай, че аз забравя. Костенурките ходят бавно. Не. Костенурките не ядат дюнери. Костенурките летят навън. Костенурките не ядат. Не ядат дюнери. Джури, курли, дюнери. Курли. Не, не кур. Фу. Ржум. Дюнери. Други. Дюнери. Другаде. Коядохме преди малко, бе. Костенурките не ядат дюнери. Костенурките не ядат на некому джуката. Хабиби. Костенурките не ядат дюнери. Я! С откарници неделя правят хубави торти. Бакалавърска степен. С откарници неделя. Баща ти? Садкарници неделя. Яде баклава. Садкарници неделя. Садкарници неделя. Баща ти се наръга. Садкарници неделя. Сладкарница неделя. Нещо чувам с баща ми One Direction. Садкарница. Таланта. Садкарница. Салама. Садкарница. Торта. Баница. Торта. Торта. Садкарница. Торта с баница. Садкарница. Торта в сладкарница. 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 Ха, неделя. Неделя. Правят хубави торти. Правим обиколки. Сладкарница неделя правят хубави торти. Е, разгиле. Христос воскресе.
Два пъти възкреси! Христос възкресе! Христос възкресе! Да! Е, разгиле! Казва се воистина възкрес, идиот! Воистина възкрес, идиот! Търся те до мене! Ма не пяхме това в пианското видео, което ще видите един месец преди това. Тези бомбони, които купи от Била, са много хубави. Има много моркови в кръвупата ми. Бомбони. Бомбони. Тези бомбони. Тези. Има много бомбони в кръвупата ми. Тези. Тези бомбони. Тези бомбони са много вкусни. Тези бомбони са много. Обичам много бомбони с водка. Тези бомбони са много вкусни. Тези бомбони. Тези бомбони нещо там са много вкусни. Тези бомбони, които купи. Които. Които. Тези бомбони, които купи. Отбила. Отбила. Била. Отбила. Са много. А тези бомбони, които купи отбила, са много вкусни. Да, така е. Да ми отведе! И без тебе достатъчно. Ще диша. А? Достатъчно, служи си ги. Хайде да откраднем картините на Ван Гог. Не, ще ходим да се тропим от моста. Мост? Какво ще има Ван Гог с мост? Хайде да откраднем картините на Ван Гог. Хайде да откраднем парите в банката на... Хайде да откраднем картините на Ван Гог. Да откраднем картините? Картините, да. Картините. Да, картините на Ван Гог. На Ван Гог? Ван Гог. Интересна... На Ван Гог? Интересна асоциация, да. Хайде да откраднем картините на Ван Гог. Онзи ден... Учите. Онзи ден... Още? Онзи ден един се изпика пред хода ти. Онзи ден един се изпика пред хода ти. Онзи ден един игра биляр пред хода. Един, онзи ден един се изпика пред хода ти. Онзи ден един се изпика пред хода ти. Това ли е? Да, онзи ден един се изпика пред хода ти. Първите краставици в света всъщност са били червени. Първите празници в света всъщност са били зелени. Първите краставици. Света всъщност са били червени. Първите празници на масата са били червени и зелени. Иска ми се да запала цигара. Краставици. Краставици. На земята са били червени. В света са били зелени. Първите краставици на земята. Земята са били червени. Зелени. Червени. Червени. Да! Учебника по история ще бъде променен от новата 2017 година. Обичам мушкато. Да! Учебникът по история ще бъде променен от новата 2017. Не е библейско! Учебникът по история! Обичам да пускам. Учебникът по история ще бъде провъзгласен за... Променен! Провален! Учебникът по история ще бъде променен. Учебникът по история ще бъде променен. През новата. Учебникът по история ще бъде променен през новата... 2017-та. 2015-та. 2017-та, 2015-та е старата. Учебника по история ще бъде променен през новата 2015-та учебна година. Да, добре съм го казал, разбрах го, ясно. Значи, в случай, че този клип ви е харесал, можете да видите другите два клипа на екранчето тук пред мен. Долу в описанието. Също така може да го хареса, споделите. Мотни! Долу в описанието има линкове на мои социални мрежи, като фейсбука ми, където може да ме добавите. Също мои. И негови явно. Може да се абонирате за канала ми и ще ви бъде много приятно да... Да се абонирате за канала ми! Да, ако още не сте го направили. Довиждане, ще се видим през месец май. Чао! Месец... Мотни! И весни празници! Чао!